реших днес да проверя какво мисли ChatGPT за фирмите за видеонаблюдение в Пловдив, а и не само. Да видим в телекето как ги вижда нещата. И ми предлага MB-Vision като първи избор. Също така предлага Wikivap, не знам, явно и те са насочили към видеонаблюдението, не ги следа. Както и още няколко фирми, включително и такива за компютри. Добре, а ако разшириме търсенето по същите критерии, само че за България, тогава какво ще ми предложиш? Доколкото помня, са над 15 000 фирмите. И това е без уния, дето чукат частно и работят след 5 часа. Така. Би ли стеснил търсенето до трите най-добри според теб на територията на България? Поне работи бързо. О, даже и конкурентни предимства на фирмата изброява. Много яко. Юроматика. Второ място. SmartCam. Не познавам колегите. Може. Добра структура на сайта. Явно ги е проверил. Какво препоръчва? Явно има защо да се стараем и още. Ами това е.